Къде е леглото? Легло. За какво ти е легло, бе? Ти си младо момче, бе. Живей, бе. Живей, гръбни живота в ръцете си. Излизай, мечтай, купонясвай. За какво ти да спиш? Ето стълба, по принцип е на хазяйката. Ама ще уреди нещата, ще й кажа да те остави, да можеш да сменеш кружките, като изгорят. Макар, защото като ти трудно ще изгорят, аз съм взел най-добре. Чакай, нали в обявата пише 130 квадрата? Момче, мисли, бе. По-малко квадрати, по-малко място за чистене. Защото те виждам, купунджия си. Квартирката е така топалка. Даже и често казано, ако не бях женен, веднага щях да я взема. Тук там е малко, ще позамавиш, ама тото и колко е една боя. Добре, ама къде е обзавеждането? Как бе? Ето ти гардероба. Тъй, че момче решай. Ще измъж ли няма да измъж, защото знаеш още колко хора като тебе чакат тук за тази квартира. Никакъв шанс да дам 1200 евро за това, абсурд! Келиш с келиш, времето ми е пари, бе. Аз тук бизнес правя, да не съм като тебе, да се занимавам с глупости. Няма ми губиш време, църво с църво. Бяга от тук, ще се не види пешлемец с пешлеме. Си